Чакаме ли някой кино? Добре. Да се обадим на новец. Нали 11 часа? Айде, баба. Имаме някакви възможности. И да бъдем реформаторски блок, нали? Не. Браво, бе. Как да няма, бе? Тя не го видяла, да. Обаче не съм аз това. Доктор, да се почнем Кога ще това? блок, който ще започнем с съместниката на ДСБ. Нямаше някакви той за форматност? Първи блок. Аз съм менеджер на кампанията за европейските. На регулатор. Нещо такова, да. Дайте сега и четиримата по една ръка и тук като на националната снимка. Е така, тук дай караван. Готови? По едно селфи, както е говоря. Ами да започваме, ако всички сме изпушили цигарите. Здравейте! Поканили сме ви днес на първата пресконференция, с която блока и специално блока в Русе да разкаже за целите, функционирането и идеите на блока за европейската кампания, която започва буквално утре. Какво е реформаторския блок? Какво се е превърна реформаторския блок за последните 6-7 месеца? Кое не е какво? Ами, служател трябва да седи, не иска да седи. По какъв повод? Не знам. Яла, На мен се държа. Добър дан. Може да направим още една снимка с повече ръце. Реформаторския блок вече е единна политическа сила. Въпреки всичко, което е изговорено от партиите, въпреки противоречията, въпреки това, че партиите от блока са се явявали като опоненти, като опозиция, дори като противници. Всичко това е преодоляно и блока е единна политическа машина. Тази единна политическа машина има за цел на тези избори блока да се позиционира като сигурния европейски избор на бъдещето. Защо това е важно? Има много разкази за драмата и важността на тези избори. Какъв щял да бъде резултата между сегашното управление и силите в опозиция? Как щяло да се промени? Щяло да има нещо ново и различно? Всъщност това са малко фалшиви разкази. Основният, важният за България разказ е да бъде препотвърден нашия български европейски избор. Т.е. България да бъде ефективен, пълноценен член на Европейския съюз. В момента има реално опасност, това не са просто думи, България да се превърне в формален член на Европейския съюз. Има гласуване на Европейския парламент. Не разбрах? Има гласуване на Европейския парламент, който сезира Европейската комисия за спиране на еврофондовете. Има изявление на председателя на Европейската комисия за това, че България се управлява от мафия. Това, казано от висш европейски чиновник, е по-различно от това да го каже, примерно, реформаторския блок. Нали? Същото основание има, но това е вече основанието на цяла Европа. По основния въпрос в момента, по основния геополитически въпрос, въпросът за Южен поток Европейски съюз има единно мнение. Това не е европейски приоритет, не е проект, който Европа иска. Българското правителство дори променя законодателство с цел да каже, че българската морска територия, териториалните води на България не са част от Европейския съюз и там може да се строи Южен поток. Това са неща, които ни отдалечават от Европейския съюз. Превръщат ни в възможност България да бъде във времето ничия земя между
истинска Европа и Евразия. Разказа за Европа на две скорости, Европа на еврозоната, Европа на Шенгенската зона и някакви вторични партньори е разказ, който е реален за България. Всичко останало за доходи, за заетост, за здравеопазване, за образование са важни неща и те имат място в националните ни кампании. Но предупреждаването на членството в Европейския съюз в условието всичко това да се развива по начина, по който се развива в другите държави. Блока е политическата сила, която си поставя за цел да направи важните за България неща, чуваеми и важни и за Европа. Тоест важното за София и за Русе да стане важно и за Брюксел. Влизаме в тази кампания с няколко основни приоритета. Първият. Изцяло промяна на философията, по която се харчат еврофондовете в България. Тезата, която блока влиза в тази кампания, е, че всеки един лев от европейските фондове трябва да бъде приоритетно изразходван в формиране на нови трайни работни места. Това е изцяло различен прочит на това какво означава членство в Европейския съюз и как се ползват еврофондове. За миналия програмен период до 2013 ние имаме 5 милиарда евро изразходване. Като трайни работни места имаме отказ от правителството да каже тези 5 милиарда фонда, тези 5 милиарда в колко работни места се формират. По същество няма заетост трайна, която да е генерирана от тези 5 милиарда евро. Едновременно с това само тази година България взима 3 милиарда лева нов заем, държавен заем, наш заем, който ще плащаме с данъци. При положение, че не можеш да усвоиш близо 2 милиарда от Европа, защото ти обясняват, че не можеш да съставиш процедури, че не можеш да осигуриш конкурентна среда за обществените поръчки и нямаш ясни приоритети, а едновременно с това взимаш 3 милиарда заем, това не означава друго, освен че си идиот. Няма човек, който да има пари, които може да вземе безплатно, просто за да може да каже как да ги усвои, да не го направи и едновременно с това да вземе 3 милиарда заем, който ще плащат децата. Тоест, първият приоритет е всеки лев от европейските фондове да бъде с основен приоритет нови трайни работни места. Нито проект кандидатстваш за еврофондове, нито програма по еврофондовете може да бъде приоритетно изпълнима, ако тя не отговаря на този първи основен приоритет, защото това е голямата драма на България. Възможността хората, които искат да работят, да могат да работят. Това управление не осигурява тази възможност и философията за харчене на еврофондовете за басейни с олимпийски размери в села с 30 човека по Дели Ормана го потвърждава. Това не са работни места. Това са количества асфалт, количества бетон или някакъв тип просветна дейност, извършвана в циганските махали, където всички имат бакалавърска степен по английски език и менеджмент. Това е с нашите пари от еврофондовете. Втория основен приоритет. Сигурни доставки на евтин газ. България е страната, която плаща най-скъп газ. Най-скъпа е цената на газта в целия Европейски съюз. Независимо от разказите за това колко било хубаво, южен, северен, не знам си още какъв поток. За тази цел блокът ще инициира по примера, между другото, на Туск. Знаете за инициативата на господин Туск, Европа да има общ енергиен съюз и обща енергийна политика. Реформаторския блок ще инициира среща с политически сили от нашето политическо семейство, от Гърция и Румъния. Ще дължим в Европарламента, нашите представители, да инициират гласуване, Европарламента да задължи Европейската комисия още в рамките на 2014 година да бъдат изградени и завършени връзките, интерконекторните връзки между България, Румъния и Гърция и терминала за втечнен газ в Солун. Това са проекти, за които още при кризата 2009 с руската и украинската газ са отпуснати пари от Европейския съюз. България е причината тези интерконекторни връзки да не бъдат осъществени. Това означава сигурни доставки от различен източник. По-евтиният газ означава по-голяма конкурентоспособност на всяка една икономическа единица, от малката семейна фирма до големите фабрики. Това е втория основен приоритет, който Блок ще защитава в Европейския парламент и нашите представители ще бъдат гаранцията за това. Има просто готов текст за гласуване в Европейския парламент при събирането му в следващия месец. Третия приоритет, който ние считаме, че България трябва да защитава пред Европейския съюз, е България да се превърне в европейското място за чисто земеделие. България никога няма да бъде Германия. Българите няма да бъдат германци. Нито германците ще бъдат англичани. Ние няма да правим БМВ по начина, по който го правят германците. Нито вероятно ще правим електрониката, която правят шведите по същия начин. Ние имаме традиции и специфики, имаме характеристики на земята, имаме възможност България да бъде това място в Европа.
защитавайки нашия интерес, какви традиции имаме, какво можем да направим, на което да се гледа приоритетно и като финансиране, и като отношение на целия съюз, като място за чисто земеделие. Това са основните приоритети, с които блока влиза и ще защитава в Европейския парламент. Иначе, позиционирането ни във вътрешно-политически план на тази кампания. Противниците на блока в тези избори са партиите на управляващата коалиция, а именно БСП, ДПС и партията на господин Бареков. Това е управляващата коалиция в момента. Конкуренти на блока са партиите от опозицията. Това са ГЕРБ и движението АБВ. С ГЕРБ ние сме конкуренти в дясно, с АБВ ние сме конкуренти за центристския вод, защото колкото и да ви се струва странно, господин Калфин е един типично центристски кандидат. Меглена Кунева, водача на нашата листа, е един модерен европейски центристски кандидат. Резултатите, които блокът търси да постигне на тези избори, са да запази количеството гласове, които е получил като доверие, като сбор на всички партии на миналите парламентарни избори. Сбора от гласовете на партиите от блока на миналите избори е над 330 000 гласа. Ние си поставяме на тези избори като техническа задача, като щабове, да постигнем резултат близък до този на парламентарните избори. Имаме висока степен на готовност и на мотивация на както по-отделно на структурите ни, така и в общите ни щабове да постигнем това. Ще дам думата на господин Ганчев, който да поговори малко за начина, по който развиваме кампанията си във връзка. Аз всъщност ще отговоря на вашите въпроси, но допълнително мога да кажа само това, че ние в парламентарните избори постигнахме общо всичките партии взете заедно, които са в блока, около 11 000, близо 12 000 гласа. Ние сме си поставили за цел да повторим този резултат тук в Русе, в региона и да го увеличим доколкото можем. Това първо. Второ, искам да заявя, че партиите, които са в блока, работим изключително нормално. Няма никакви противоречия в нашите структури, на България на гражданите, на ДСБ, на другите партии, които са в блока и работим абсолютно колегиално, много етично, нямаме проблеми. Казвам го това, защото се чува, че някъде в страната е имало проблеми. Не знам къде има такива проблеми, но при нас няма, в Русия няма. На трето място искам да посоча, че ние, партиите и хората, които сме в реформаторския блок тук в Русия, считаме, че реформаторския блок е дългогодишен проект. Не е проект само за тези избори. Защото има такива подхвърляния, подгатания от социологическите проучвания, това, което се коментира. Не, ние го приемаме, че в бъдеще ще работим заедно. И това смятаме, че е наша кауза. И като такава смятаме на тези избори да постигнем по-високи резултати от това, което сме постигнали. За нас е много движение в България на гражданите и това, че специално за нашия водач на листа е госпожа Кунева и смятаме, че тя е много дълбоко свързана, както и доктор Москов с Руси. И това ни прави още по-амбицирани в това отношение. Това мога да допълня. Ако имате въпроси към нас, има и колеги, които са от блока тук. Ще отговоря на вашите въпроси. Ами към господин Москов, ако сте приключили. Да. Искам два въпроса имам към вас. Първия да ви запитам, нямаше ли достойна кандидатура ДСБ, за да излъчи водач, да настоява за водач на листата? И втория ми въпрос е свързан с настоящия водач. Няма ли тази кандидатура да обезвери вашите много десни поддръжници, предвид на това, че госпожа Кунева беше в правителството на тройната коалиция? Това е въпросът? Двата въпроса. Както ДСБ, така и СДС, така и МПСД, така и БЗНС имат своите достойни кандидатури и те са част от листата на реформаторския блок. Водачеството на листата от госпожа Кунева е решение на блока, като пак повтарям, единна политическа сила. Меглена Кунева е най-добрия, най-подготвения водач на листа. Блока е направил усилието да се отърве от предразсъдъците. Имал е силата да се отърве от предразсъдъците и да издигне най-добрия възможен водач на листа. Госпожа Кунева е най-подготвения български политик за работа в Европейския парламент. Същото важи за Светослав Малинов.
На въпроса защо има ли някакъв вид противоречие на тази база в коалицията, не, няма. Със сигурност някакви части от ядрата, от симпатизантите на някакви партии, сигурно имат своите притеснения за това, че точно техни, точно човека на СДС или човека на МПСД не е на различни позиции. Но това е най-мъдрото, най-умното и най-съпоставимото с максимален резултат на блока решение. Говоря през позицията на човек, който е изчел 2 тома социология в последните 2 месеца. И ви казвам абсолютно убедено, че тази подредба на листата на блока е максимално добрата. Не защото ние търсим да излъжем някой, а защото нашата преценка е такава. Ние считаме, че Меглена е най-подходяща водачна листа за блока за тези избори. И сме го казали на света. Ние считаме, че Светослав е човека, който също заедно с Меглена трябва да отиде в Брюксел и да защитава интересите на България по начина, по който го прави до сега. Нямам никакви притеснения за различното минало на партия. Ако трябва да говорим за миналото на партия, нека кажем така. Истина е. Ние сме казали тежки думи едни за други. Също така е истина, че миналата година, горе-долу по това време, всяка една от нашите партии, с коя с по-тежки, коя с по-леки думи, между другото от мен, като водач на листата на ДСБ в Русе, вие не сте чували тежки думи за нито една от партиите, които са тук. Защото никога не съм считал, че те са наши противници. Аз съм говорил пред вас за други хора, които продължавам да считам, че са наши противници. Но оценката на хората, оценката на българските граждани за агресивното поведение на различни партии, които обаче са практически единствените, които остро и категорично могат да застават на проевропейска позиция, беше дадена миналата година. Беше ни дадена оценка, че така не се прави. Очевидно ние сме си взели полука от това. Господин Ганчев каза, че няма крамоли и разправи в региона. То няма политически живот в региона. И как работят? Не, те работят, то няма работа. Всъщност срещница, да. Ето, и сега има сесия на Общинския съвет, всичко се тече гладко и мирно, като по времето на социализма. Хората... Нека да отговорят. Ти каза бе. Въпросът е... Какво работите? Аз съм лекар. Не. Как работят политическите си? Евгений, ще допълня само едно изречение, ще кажа. В последните 3 месеца ние се структурирахме. Не можем да говорим за някакъв активен политически живот. Имаше един дълъг преход, в който трябваше да уточняваме вътрешно организационните въпроси. Всичките въпроси трябваше да бъдат решени. Събирахме се заедно, правили сме немалко срещи, но и си поставяхме основно задача да се подготвим за тези избори. И смятаме, че сме готови. Исках още едно изречение да кажа по отношение на центристката, примерно Меглена Кунева и партията България на гражданите. Не е центристка. България на гражданите е дясна партия. Може когато да е била в НДСВ да е била либерална центристка формация, но България на гражданите е дясна формация и в нея членуват предимно десни членове. Може да има някои преди да са били центристи, така че ние по това отношение сме ясни. Знаете ли, когато говорим за местния парламент, когато говорим за местната политика в Руси, не случайно господин Ганчев каза, тези избори са първата стъпка на блока. Успех на тези избори ще даде допълнителен тласък на блока. Но блока е дългосрочно политическо усилие. Блока ще се яви в този или в разширен, не в по-малък формат на парламентарните предсрочни избори, които със сигурност ще бъдат тази година и на местните избори следващата година. Тогава от името на блока и през представителите на блока в местната власт, кандидатстващи за местната власт в Русе, вие ще чуете и конкретни политики. Ако мислите, че сега е място за това, аз мисля, че можем да водим този разговор, но не е тази злобата на кампанията. Може ли въпрос, доктор Москов? Може ли аз само да добавя нещо по това? Както ви е известно, има група на реформаторския блок в Общинския съвет.
тук хората, които седим, сме членове на щаба на блока в Русенска област. Някои от вас, така, доколкото виждам, са участвали в кампания, знаят, че има много работа за вършене. Административна, секционни комисии, районни избирателни комисии, застъпници и така нататък. А пък какво точно правят политическите партии, ще се види на 25 вечерта. Резултат. Работим. Това, че не се вижда и че в Русия няма някаква изявена политическа активност, това не значи, че ние тук, като представители, бездействаме. Няма такова нещо. И другото, което смятам, че всеки един от по-читайки гласоподаватели се задават въпроса мажоритарен вод ли ще трябва да дадат или партия. Защото кампанията, която вие ще водите, каква ще бъде? Госпожа Кунева или реформаторска? Кое ще бъде в фокус? Безспорно е мажоритарният кандидат на блок. Освен това, на тези избори българските граждани трябва да направят своя избор между ценности. Между ценности, които защитават блока, между сигурната проевропейска ориентация на България и различните степени на това, по какъв начин ние можем да бъдем някакъв по-тарикатски или по-някакъв български член на Европейския съюз. Тоест, трябва българските граждани да направят избор между ценности. Дали те ще припознаят конкретен човек в нашата листа или ще гласуват общо за блока, защото, знаете ли, за първи път от 15 години аз се изправям от името на политическа формация, която обединява. Може би това не е много интересно за хората. Но за човек като мен, който е преживял, участвал и така нататък в множество раздели, в разкази кой е по-добър от други и защо, в разделяне на 2, на 3, на 5, на 6, да бъдат част от нещо, което обединява, за мен е нещо ново и смислено. Блока е това усилие. Да обединиме смислените, европейски настроени, искащи да работят хора. Няма 5 алтернативи. Има една алтернатива. И това е блока. И последно, извинявам се. Да. Ами аз искам да запитам, казахте, че партията на Бареков е един от вашите врагове в тези избори, заедно с БСП. Противници е точно да го врагове, е нещо от ММА. Да, противници. Да, добре. Бихте ли аргументирали защо? Казахте, че те управлява България. На тези избори господин Ахмед Доган се явява с два отбора на две листи. Първи отбор е ДПС, втори отбор е Бареков. Бареков е част от настоящото управление, защото е продукт на същата икономическа машина, на която е продукт това марионетно правителство. Бареков е втори отбор на ДПС. Българският отбор на ДПС е Бареков. В това няма алтернатива. В това има лъжа. Каква е трудността госпожа Кунева, след като бъде избрана, да повтори номера от преди време и да се откаже от мястото си в Европарламента? Нулева. Няма така. Националният съвет категорично го е заявил. А предполагаме на политически орган на реформаторския блок. Вярвайте, че всички тези неща са изговорени. Председателството на блока е изговорило този разговор. Ангажимента на госпожа Кунева на европейските приоритети на блока е траен и не подлежи на съмнение. Доктор Москов, ако позволите два въпроса. Разбира се. Смятате ли, че целокупният български народ, разбирайте избирателите, биха припознали европейските ценности и приоритети, към които вие ги тласкате, след като почти не познават своите евродепутати от 7 години насам и еврочленството им носи само разочарование след 7 години. Вторият ми въпрос е, понеже не споменахте Атака в противниците и конкурентите на реформаторския блок, допускате ли, че на предстоящите евроизбори
националистическата вълна в Европа би изиграла твърде лоша шега на лявото и дясното в Европейския парламент. Благодаря. И само, ако ми позволите, първи въпрос на колегата да допълня. В смисъл и тази сутрин даваха репортаж, 20 000 евро струва един евродепутат. Българският избирател, така, мисля, че много несъизмеримо е... Това е социализъм. Начина на мислене на хората не се промени особено. Финансите, с които разполага един евродепутат, било то Полша, Гърция, България или Люксембург, е различен от стандарта на живота в България. Това е безспорен факт. Едва ли това, че един човек в Европейския парламент има различен доход, отколкото моя като лекар в България, би било причина аз да не направя своя избор. В случай става въпрос кого пращаме и защо го пращаме. Когото и да пратим, дори да пратим доведения син на господин Сидеров, той също ще взема тези пари. Само че ще ги взема от името на една политика. Опитвам се някакси да съвместя и двата въпроса на господин Калон. Но ще ги взема за една политика, която е отречена през миналия век, който е един от най-страшните периоди в историята на човечеството. В 21 век национализъм с териториална претенция, каквото се случва в Украйна в момента, е недопустимо. Разказа, че е Крим и в този разказ на каква позиция трябва да стане България, е разказ, който Европа е водила първата половина на миналия век. И той започва с въпроса, чии са Елзас и Лотарингия. Резултатите са 2 пъти по 20 милиона жертви. Да проповядваш откровен фашизъм, откровен национал-социализъм. Защото, пак казвам, има разлика между патриотизма и национализъм, свързан с териториална претенция. Ако продължим този разговор, възниква ли въпроса, чия е Южна Добруджа? Възниква ли въпроса, чия е Македония? Възниква ли въпроса, чии са Родопите? Кой отговаря на тези въпроси, ако изпуснем този дух? Точно в тази част от Европа. Такова поведение, спонсорирано от Русия поведение, като отговарям за атака. В смисъл, това е национал-социалистическа формация, спонсорирана от Русия. Директно. Обслужваща руски интерес. Руския международен интерес. Руския външно-политически интерес. Това поведение изисква наказание. Наказание от гледна точка на чувство за самосъхранение на нас като нация. Недопустимо е при териториална претенция на една държава спрямо друга, пак в рамките на същия този континент, България да няма ясна позиция. Това означава, че като хора не сме си извлекли поуката от историята на собствения си съюз. Европейския съюз възниква заради необходимостта такива неща повече да не се случват. Отговорих ли на вашия въпрос, господин Калон? Мисъл, ако... Не. Не. Мисля си как избирателя трябва да избира между европейски ценности, които 7 години продължават да го носят разочарование, и безработицата и хляба, която го притиска в едно инстинктивно животинско скотско оцеляване. Аз за това казвам, че европейските ценности не са нещо отнесено, нещо несъизмеримо с живота. Европейските ценности са демокрация като единствената платформа, в която може да се развива икономическо добруване. Първият приоритет, с който Блока влиза в тези избори, т.е. изразходването на еврофондовете да бъде насочено като главен приоритет за формиране на нови работни места, отговаря на въпроса пък по какъв начин джоба ни е свързан с истинското, същинското, реалното, активното членство в Европейския съюз. И то си единствено въпрос. Да. Защото когато говорим за спиране на европейски фондове, както става въпрос в момента, защото която и да била община, включително и в тази община се случва. Се случвали проекти, които не отговарят на критерии. Проекти, които отговарят на критерии за точно определена фирма, в които се знае кои са тези фирми. Това е второстепенен разговор. Въпросът е какъв е в крайна сметка резултат.
която ще е фирма, в крайна сметка, да го е взела. Но ако този резултат е скоряването на една кочина, без никаква причина това нещо да бъде направено, ако този резултат е фалшиви програми за повишаване на образованието, за повишаване на конкурентоспособността и така нататък. Знаете ли, аз поудявам в момента, в който видя реклама, която върви в момента по националните ни телевизии. Там се говори за това, че България вече е изхарчила 300 милиона и ще изхарчи още 400, ако не се лъжа, за все по-добро електронно управление и държавна администрация. Дали живеем в същата държава? Дали живеем в същата държава, в която са изхарчили 300 милиона и ние вече имаме добро управление и администрация и ще се изхарчат още, за да стане още по-добро. Когато първият приоритет, ако ние с вас, господин Каланов, кандидатстваме за европейски проект, искаме финансиране от 100 000, милион, 2, 5 милиона, този проект трябва да отговаря на първия критерий. Колко преки и косвени работни места трайно формира. Мониторирането и съответно валидирането на изпълнението на този проект минава през това тези работни места факт ли са, а не колко плочки са сложени, колко километра асфалт са набити или колко басейна са построени в обезлюдени села. Басейни с олимпийски размери. Еврофондовете от добро място за крадене трябва да се превърнат в начин основния проблем на България, бедността и безработица, да бъдат започнати да се преодоляват. Това е, отново казвам, различна философия към материалната ни придобивка за това да сме членове на Европейския съюз. Имаме заедно с българското съфинансиране в следващия програмен период от 2014 до 2020 ние ще имаме 9 милиарда, които трябва да бъдат изхарчени по европейски програми. Ако тези програми, като изключим земеделието, защото там разказът е друг, ако тези програми бъдат фокусирани на база този първи приоритет, тогава нещата ще се променят. Слушаме с голям интерес и веднага мина мисълта, че в условията на пазарна икономика, каквато смятаме, че тя създава конкуренция и така нататък, тези европроекти не са ли някаква много странна форма, която не кореспондира по никакъв начин с пазарната икономика? Поне в България. Аз разбирам логиката на въпроса ви, но членството в Европейския съюз ни дава възможността да използваме тези пари, да използваме европейската солидарност. Ако гражданите на Европа извън България от техните данъци са взети 7 милиарда, които по решение на Европейската комисия са отделени за следващите 6 години за България, то въпрос на България е как да оползотвори тези пари. Няма разминаване между възможността да вкараш тези пари в директен конкурентен принцип. Това е разказа. Конкуренцията е всъщност начина ние с вас да се явим на обществена поръчка. Тя или е чиста, или е изключена от факта, че тя е направена за мен, или е смислена и като проект, и като цел, и като замисъл, и като начин на провеждане. Това е конкуренция. Вижте, ако говорим в по-глобален мащаб, защото тук господин Каланов дигна малко по-философски въпрос. Като говорим, като вземам повод от това за лявото и за дясното. Слушам сутринта едни възпълнишки момчета, които издават вестник Дума да говорят как лявото ще победи в Европа, защото дясното се е провалило. И че кризата е следствие на провала на дясно. Това е лъжа. Големият проблем, световен, европейски, защото това е нашия съюз, е, че производственият капитализъм, в който всички разумни хора вярваме, бива системно унищожаван от спекулативния капитал. И това не е проблем на лявото и на дясното, защото това се случи в европейски и в извъневропейски държави, които са управлявани както от леви, така и от десни правителства. Това вече е друг проблем, от друго ниво и е свързан с нуждата от много по-различно световно европейско лидерство. Затова и Юнкер е човек, който може да води Европа в друга посока. Искам само да допълня, че нашата кампания ще бъде изключително толерантна и изключително интелигентна. Мога да ви гарантирам, мога да ви гарантирам, че тук кебабчета с бели престилки и с качулки на главата няма да има. Ние имаме срещи, направили сме една организация за доста срещи с различни
интелектуални колективи, възможности за такива срещи да има по-чести в целия регион. И пак повтарям, толерантни ще бъдем изключително и към нашите опоненти, и към нашите противници. Мисля, че ще видите, че действително една много интелигентна кампания ни предстои. Блока влиза в тези избори като първите си избори, за да остане за дълго. Думата кампания и политика не са ли малко Сигурно има по-красиви и по-грозни думи. Думата кебабче може би няма синоним. Но за политика има вероятно много синоними. Имам предвид времето. Връщането на това какво... Не ви разбрах? Имам предвид времето. Кампанията е един месец, правенето на политика е нещо постоянно. Да. Ако вие сте проследили, аз съм сигурен, че ще го направим, инициативите на блока през последните 6-7 месеца, вие ще видите една много ясна линия на поведение. Ще видите ясна разграничителна линия на поведение. Ние сме различни от БСП, защото през призмата на тези избори, но като политическо поведение във времето, ние сме български интерес в Европа. БСП са руски интерес в Брюксел. Ние сме политическата сила, която може да се изправи срещу партньорите, срещу собственото си политическо семейство от ТНП, защитавайки български интерес. За разлика от ГЕРБ, които до този момент не могат да покажат такава сила. Ние сме хората, които ще повдигнем в Европейския парламент разговора за отделни нива на акцизите във всяка държава, акцизите върху горивата за всяка държава, членка на Европейския съюз. Това е против интереса на част от държавите, управлявани от ТНП партия. Но ние ще го направим, защото това е български интерес. Тук ние се различаваме с ГЕРБ. Ние можем да кажем на нашите партньори от ТНП какъв е български интерес и да го отстояваме, независимо от това дали това харесва на Меркел или не. Тук не е въпросът просто да се снимаш с лидерите на Европейската народна партия, а да можеш да устоиш български интерес в Европейската народна партия. Това са политически линии, които блока, въпреки че отделихме, може би прекалено много време да се занимаваме с структурирането си, както каза господин Ганчев, тук сте прави, блока провежда време. Когато блока говори срещу по същество монополни проекти като лавка, ние говорим за това, че няма причина държавата или общината да толерира подобен монопол. Това означава бизнеса, малкия семейен бизнес, някакви хора, които 15 години наред са ставали в 4 часа сутринта, за да може да отворят своята будка, когато ние си вземем вестник, с вестник на нещо друго и са изкарвали парите си, сега да стават наемни работници срещу 200 или 300 лева на някой, който с парите от нашите данъци, които стоят в банката, която стои за този проект, която е корпоративна търговска банка, ще направи така, че ще унищожи малката конкуренция, която е в този сектор. Вие много добре знаете, че в сферата на медийния пазар тази конкуренция на ниво разпространение, с което се държи част от пазара, е отдавна унищожена. От същия този октопод. Това означава въвеждане на европейски правила. Това означава различен прочит на понятието политика. Знаете ли, за нас хората с много пари, много медийно влияние, много така управляващи тази държава или мислят, че се управляват, казаха следното. Абе, тия хора са достатъчно луди, за да направят това, което говорят. Това, че тези хора се страхуват от това, вероятно трябва да бъде причина други хора, които не искат да продължават по този начин, да припознаят Бога като своя избор. Има ли ясен отговор на въпроса, защо, макар и по-късно създадена от реформаторския блок, партия като България без цензура на този етап показва 2 пъти по-висок резултат на електорални нагласи? И дилемата или максимата това иска народа и това заслужава, не е ли присъда за така наречената политическа класа от 25 годишния ни преход? Такъв тип политици, нови, като Николай Бареков ли, иска и припознава българският народ
като нов спасител, нов месия. Ще отговоря директно на въпроса ви, но първо ще си позволя да споря за електоралната нагласа. Това показва, че всяка една... Да, ще кажа какво показват социологическите проучвания. Вярвате ли? Вижте, дали вярваме на социологията, дали социологията в България не се е превърнала в оръжие за политическа пропаганда е друг много дълъг разговор, който не искам да отваря. Но основните социологически агенции, които не са пряко, директно свързани с някоя политическа сила, това са Alpha Research, това е Exactly Vision. Това, ако щете, сферата вярваме ли, е агенцията на господин Мирчев, който, ако не се лъже, е член на Висшия съвет на БСП. Те дават едни и същи, повтарящи се във времето резултати. Асланов, така. Значи, те казват следното. Подкрепата за блок в момента се измерва между 5,1 и 5,5 от всички процента, от всички български гласоподаватели. Подкрепата за Николай Бареков се измерва в същите тези пропорции. Всяка една честна социологическа агенция ще ви каже, че в момента между реформаторския блок и движението на господин Бареков има абсолютен паритет. Това от една страна означава нещо, което ще кажа след малко, а от друга страна означава, че целите на блока, ние да имаме минимум 2 европейски представители в Европейския парламент, са абсолютно достижими. Цената на мандата в следващия Европейски парламент ще бъде, може би, под 100 000 гласа на един мандат. Цената за влизане в разпределението на тези мандати ще бъде, може би, около 200 000 гласа. Блока, извън ресурса на хора, които са припознали това за първи път през годините, правилно нещо с цел да се обедини, не да се разделя, извън този ресурс, той по чисто партийната подкрепа за партиите в блока има ресурс, надвишаващ близо 50% нужните гласове за влизане в Европейския парламент. Искам да сме съвсем неясно. Всяко друго нещо е фантасмагория. Мога да го разкажа после с цифри и с факти. А иначе, ако искаме да изберем въпрос на избор, както се казва в първия ни клип, ако искаме да избираме между това по какъв начин да продължим по същия начин, така както сме до сега, може да направим избора стандартния между БСП и ГЕРБ. Ако искаме да продължим с промяна, то може да направим избора между реформаторския блок и Бареков. Това са новите политически играчи за тези избори. За блока е за дълго, за Бареков се надявам, че само този път. Че има хора, на които се харесва грубо, неполитическо, носталгично, невъзможно за осъществяване говорене, впечатано с кебабчета. Има такива хора. Целта на блока е най-накрая другите хора, за които имат други важни неща, за които политиката и политическите решения са нещо друго, да имат един общ избор. Малцинството в тази държава трябва да може да има един общ избор. Ако не сме достатъчно силни, трябва да бъдем достатъчно умни. Блока няма да има 51% на тези избори. На тези избори, повтарям. Бъдещето на блока е друго. Това означава, че блока трябва да може да даде на хората, които искат европейско бъдеще, които искат смислена и предвидима икономическа среда в България, една алтернатива, не 5. Няма 5 алтернатива. И това ни го показаха хората на предишните избори. Ние сме си взели поуката и търсим доверие наново, по различен начин, с нова надежда. Защото другото е да се откажем от надеждата, което е. Тя последно. Да. Само да допълня на господин Каланов, аз не съм пропуснал, смятам, че няма нито едно социологическо проучване, което 2 пъти да е показало, че Бареков има примерно двойно по-голям резултат. Разликата е обикновено единица до 2, не повече от 2. Като се изключва това
социологическо проучване на Асланов, което показа за реформаторския блок 1,8, което е нещо... Дори 1% е силно смущаващ. Отново казвам, има абсолютен паритет между блока и движението на господин Бареков. Този паритет дори е очудващ от гледна точка на цялото финансиране, което стои от проекта на господин Бареков. За разлика от това, което стои зад блока. Блока ще има, хайде да не кажем, бедна, но много икономична кампания. Не защото не искаме да направим нещо много могъщо, а защото, отново казвам, ние искаме да правим политика по различен начин. Вчера в София имаше дарителски бал. На този дарителски бал хора, независимо от това дали са членове или не, но над 5000 човека са били, са събрали от дарения сумата от 50 000 лева. Ще направим това и в много други градове. Обмисляме такива инициативи в Руси. Това е начинът, по който блока набира парите за кампанията. Това е чистия начин, европейския начин да се набират пари. Ние нямаме зад себе си един чичко, който да даде едни 10 милиона, с които ние да направим една прекрасна кампания. Да печем кебабчета, да въртим магнета или да купуваме цигани. Нито искаме, нито можем да го правим. На тези... Солта на изборите за цигани. Ами нашата цел не са купените цигани. Никога не сме го правили, нито една от партиите, които присъстват тук, не го е правил. Всички вие може да потвърдите това за Русе, аз го казвам на национално ниво. Не, наистина така. Сигурно навсякъде има изключение, но това не е нашия патент. Това е патент на другите. Ние търсим гласовете, отново казвам, на хората, които искат да бъде препотвърден сигурния европейски път на България и искат ясни, предвидими икономически условия. Не смятате ли, че в тези избори специално за първи път българин е изправен пред още един избор? Между сантимента Русия и разума Европа. Ако мога така да ги определя, малко или много, пак мисля, че хората не са... Говорим за българина като цяло. Да, аз разбирам въпроса. Вижте, Европейския съюз и пълноценното членство на България в Европейския съюз не е русофобска позиция. Тя е българска позиция. Аз имам своите сантименти към много неща, които са свързани с Русия. Но много добре знам, че българският национален интерес е свързан с това моята държава, аз като български гражданин, да бъда пълноценен член на Европейския съюз. Ако върнем разговора към предишния ви въпрос, или към въпроса на господин Каламов, аз имам сантимент. Може би не само към Русия и към други държави. Само че аз не искам да продължавам да плащам най-скъпия газ в цяла Европа. Защото тогава сантиментът ми става тъжен. Прецака. Ами, тук е въпрос на взаимоотношение. И доколкото България е малък играч, той не може да се изправи срещу масивна геополитическа сила. Единственият шанс, единственият начин България да се добере до разумни икономически условия е като обща политика на Съюза, на който принадлежи. Ако България продължава в лицето на това правителство да бъде спирачка за такава обща политика, това означава, че това правителство всъщност не е част от европейския български отбор, а е част от нещо друго. Факта, че в проекта Южен поток има 2 милиарда като цена на проекта, които не могат да бъдат обяснени с конкретни инвестиции, означава много. Те станали 4,2 тази сутрин, казах. Не, аз говоря за 2 милиарда, които не могат да бъдат обяснени за какво ще бъдат изхарчени. Ако вие се срещате, може би ще ме подпомогнете. Аз имам някакви подозрения. Доктор Москов, ако резултатите от Евровота бетонират сегашното политическо статуко, включително и управление, предсрочни парламентарни избори само нос добра надежда ли остава? Не, аз мисля, че разказа за това, че тези избори ще бъдат лакмуса, дали има или няма промяна, е фалшив разказ, който е натрапен.
На тези избори има наистина важен избор, който ние трябва да направим. И той е: потвърждаваме ли някакъв тип европейска политика и членство в Европейския съюз или не? Това е генерално. Какъвто и да е резултат от тези избори, не той ще доведе до предсрочните парламентарни избори. До предсрочни парламентарни избори ще доведе невъзможността на тези хора да управляват. Това, че вече, повтарям, има 3 милиарда заеми в рамките само на тази година. Това, че НЕК, енергийната ни система, генерира около 100 милиона месечно дефицит. И това нещо няма как да продължава дълго. Те сами ще искат да се отърват от властта. Оттам нататък въпросът е смислени хора да извършат тежките неща, които предстоят. Защото е лесно да дойдеш на власт, за 6 месеца да вземеш 3 милиарда, да генерираш в обръчите от фирми около себе си някакъв тип ресурс, след което да си намериш причина да избягаш. Те наистина ще направят това есента и ще го направят независимо от начина, по който се случат тези евроизбори. Ще го направят, защото те не могат да управляват. Не могат да управляват, защото там няма обща идея за управление. На България са нужни радикални промени. На България е нужно връщане на смисъла на публичните системи. Системата на здравеопазване, системата на образование, системата на сигурност и съдебната система са откъснати от смисъла си. Образованието и здравеопазването в момента, от много години насам, имат смисъл да бъдат икономически ефективни. Не. Смисъла на едното е да лекува, на другото да прави образовани хора. Смисъла на съдебната система е справедливост за всички. Не. При нас смисъла на съдебната система е изместен много навън. Смисъла на системата за сигурност, на вътрешна сигурност, е да пази моята жена да не я пребият на улицата. Нали? Това е смисъла на полицията. Полицията в България продължава да извадя от смисъла си да е репресивен орган, а не орган на защита. Полицията много лесно може да ме разгони на демонстрация, прави безкрайно ефективно. Но когато трябва да защити моята собственост, моя живот, моето здраве, моя автомобил, тогава не го прави. Тези системи са извадени от смисъла си. Това трябва да се промени. Това означава реформа. Затова и се наричаме реформаторски блок. Означава да гледа финал. Само